И здравейте хора, здравейте всички, които ме гледате. Аз съм Ици Денис и днес ще играме в един сервер, който е един survival сервер, който мен много ме кефи. И нека да започваме да ви покажа всички неща тук. Да, значи тук е спауна, там ви спаунва и тук си отивате към survival world, където може да оцелявате. Ето, тук си излизате. След него тук е PvP арената. Ето там долу, нека да убием този. Изи. И да, това е всичко. Не, съжалявам, че така сгреши да ви кажа. Да, това е PvP-ата. Както виждате, хора идват тук и се бият. Ето сега този не уби. Да. Тук са... Пак излизат тук да си оцеляват. Там хората имат шопове, глупости. И аз имам. И нека да ви покажа какви неща има. И между другото, когато умрете тук, айтемите не ви отиват. Това е доста хубаво. Да. И нека да отиваме. Нека да ви покажа моя фон. Чакайте, кажете. О, мога да какво тук ми бъгна клавиатурата тъпата. Сега ви покажа колко хом имам. Ето. Как ми бъгва тази влак. И тази тъпа клавиатура също. Ето. Денис. Биум, Бец, Home, Hell 2, Builder, Diam, едно Shop, Dead, Free, M и какво беше? Gold. Да. Нека започваме от моя фон. Добре, за какво така ми става тази тъпа нещастна клавиатура? Ето. Тук хома. Една малка миниатюрна къщичка. Имаме честа. Не е много важни работи. И да ви кажем, другото сървъра не е ли. Е доста хубаво. И IP-то ще бъде в описанието. Да. Ето тук ми хома, тук има един емералд блок, който ви дава ефекти. Да, ето тук са ми нещата. Имам 34 голд, 28 диаманта, 20 емералда и айрон. Доста глупости. Ето тук имам пак. Ето в мен имам пак броня. Да. Нека сега да ви покажа моя шоп отвънка първо. Ето. Ето това е моя шоп. Ето отвън. Ето. Аз там влизам и продавам тук на хората зомби. Ето тук е моя шоп. Ето. Тук имам един чест. О, какво ще така помисля, че някой копае. Добре, но нищо. Айде сега ще ви покажа отвътре на шопа. Да. Ето тук е шопа. Ето тук имаме някакви, които продавам. Имам си тук
32 диаманта, моркови и 3 айрон. Тук си имаме едни неща. И този чест е на един приятел, който си го заключи. Аз съм си ги заключил моите. Да, и хората идват от тук и аз им продавам и си имам пари. Които с парите може да купим от други шопове други неща. Ето, вижте моите пари. Пишете my money. Ето. Имам 20 там. Не успя да го кажа, знам. Нека да отиваме в PvP мястото. Да, малко се биеме. Ето. Както вижда този човек като ним, има Game от Creative и да се мисля. Не, няма. Да го биеме. Клинап. Успяхме. О, клинап. Да. Ето този човек сега ще направим комбо. Не, той не направи. Добре. Значи това ще е за този кратък клип. Може да се каже кратък. Надявам се да ви е харесал. Ако ви е харесал, дайте лайк и се абонирайте. Да. Това беше всичко от мене за този клип. Айпито ще бъде в описанието. Да. Аз бях Хитидението и чао!